И здравейте хора, аз съм Spluttergun и днес ще ви покажа как да си инсталирате Comfish, програма, която си променяте гласа. Да знаете, може да не стане, ако ви е достъп. Става на Windows 7, на 8, XP най-вече. Да, така е програмата. Ще я изтрия. Ще отнеме малко време, така че ще спра на пауза. Така хора, тук съм. Чакайте да го спра, че ми наду главата. Така. Мога... Аз съм забелязал колко часа е. Така. Пишете. Чакай. Йой. Пиш. Така. Ето го. Ще инсталирам новата версия. Ще инсталирам новата версия, тече програма за сменяне на гласа е. Така. Download. Ето ги. На кои Windows стават. На 10. Пак. Защо те лаки? Така, значи ето. Списане на файл. Списане. Така. Ще видя. Ето. Run. Next. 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 И става хора. Да изстреляме и още веднъж. Чакайте, че сега сканираме дали има вируси. Не, няма. И става така. Така не е 1 гигабайт. По-малко от 1 гигабайт е. Михалар бе. Добре, next, finish. Така хора, това беше. Сега. Време е да го пуснем. Така. Той само действа през Skype.
те, че трябва да натиснете достъп до него. И спирам докато ми зареди. Така, хора, пак съм тук. Така, натискате десен. Затова Voice Change. Така, Voices. Ето ви мануал, за да си променяте както искате. Бебе, Хелиум, Фемили, човек, робот. Това вече е наистина доста готино. Това е за нормален глас. Дисплей. Друго нищо ни барайте, тъй че влезете си в Skype. Да зареди бързо сега искам. Връщам се след като ми зареди Skype. Така, хора, ето ги. Значи, позволи достъпа, откажи достъпа. Позволи достъпа, позволявате го. И може да се обадите на ваш приятел. И да не ви познае просто. Ето вече, както виждате, аз мога сега да проведа един разговор. Но не искам, защото клипът ще стане твърде дълъг, а трябва да го качвам много време. Тъй, че благодаря за гледането. Коментирайте. Казвайте си мненията и давайте идеи за моите клипове. До скоро!